Къде е съществуващото заснемане на съществуващите дървета? Тя ги няма. На този чертеж ги няма, защото защото трябва да ги отрежем. Защото няма да ги има, затова ги няма. Представяш си 60 годишни дървета ще ги бъдат презасадени с някакви нови фиданки. Не знам как се борите. Вие видяхте ли каква сеч? Аз такова нещо от 15 години не съм виждала. Ще сека дървета от тук и от тук, нали го гледам клипа. Трябва парите да се усвоят. Бусленти да се направят. Каманата на буслентите, бе. Защо? Защото идеално и така. Взетохте от и ни влушавате качеството на живот в квартала, където живее. Абсолютно графика се минава безпроблемно и към този момент. Както ви казвате, поставя ви професионален шофьор, който постоянно прави това. Да, знаете ли първокласниците как ще пресичат 6 ленти тук? Знаете ли колко инциденти ще има? 18-то училище е най-голямото на Балканския полуостров. Знаете ли колко първокласници има тук? Това е изключително опасно. Много